100 деца не стигат за първа възрастова група за целодневните забавачници в община Русе след спрения електронен прием. Очаква се местата да се запълнят при второ и трето класиране, обясни директорът на дирекция култура и образование в общината Ирена Петрова. Електронният прием на заявление за кандидатстване в детските градини в Русе се прави от 3 години. Той стопи опашките от изнервени родители пред ясли и градини. Откритите две нови забавачници в кварталите Чародейка и Дружба улесниха още повече родителите. Проблемът не е в това, че има недостиг на места. Проблемът, ако въобще може да бъде квалифициран като проблем, е в това, че има предпочитани детски градини, за които желанията са повече. Така или иначе, през последните години усилията са насочени към това условията в всички детски градини да бъдат по-добри, изравнени условия, за да няма предпочитани и неглижирани детски градини. Предпочитанията идват и от това къде живеят родителите или къде работят. Така са ориентирани и критериите, по които се попълва електронното заявление. Родителите трябва да потвърдят желание прием там, където е класирано детето. Те трябва да приложат всички документи за посочените предимства в заявлението. Срокът за записване е до 26 юни. Свободните места в детските градини след първо класиране ще бъдат публикувани на 30 юни на сайта за прием. Второ и трето класиране ще има в средата на юли и началото на месец септември. В общинския бюджет са заложени 2 550 000 лева за издръжката на 22 целодневни забавачници и подготвителна полудневна група. За оборудване са предвидени още 40 000 лева. Наймът на едно детско заведение се покрива с 22 000 лева.